без пътица. Когато си на дъното е най-добре, защото там е новото начало. И може всичко в теб да порасте от малко зрънце до голямо цяло. Когато си безпътен и унил, не виждайки в живота цели, ти знай, че точно тук си преоткрил мечтите си безкрайно смели. И няма как да паднеш долу, защото вече ти си там. И почваш пак от нулата наголо и всичко е растеж и плам. Зато и когато падам, аз благодаря и после се изправям силен и срещайки поредната злина, ще я преборя, но по начин стилен. Защото грешките ни правят мъдри, зато и не бойте се от тях. И с бялото в своите къдри учете младите без страх да губят, да опитват, да печелят, но никога да не се пестят. Живота не е само сиво черен и иска жертви този свят.